Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е понеделник, 3 февруари 2020 година. И от този понеделник Дискусионно студио започва да се излъчва по нова схема. Две части по 20 на минути. По средата ще има прекъсване за новини и съобщения. И тъй като наистина нямаме време, да хващаме бика направо за рогата, да ви кажа какви са темите днес. Във втората част ще си говорим за това има ли опасност за лева и за борда, или се създава излишна паника. Моя гост ще бъде Георги Вулджев, член на управител на Съвет на Българското либертарианско общество и главен редактор на Екип. В първата част ще си говорим за хазарт, или по-точно как мекият хазарт завладя България. А мой гост е Тихомир Безлов. Здравейте, господин Безлов, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията. Показвам веднага статията, която вие публикувахте още на 31 януари, но не за първи път съобщавате данни за хазарта. Мекият хазарт вече е презел България и тук в тази статия изнасяте едни страховити данни до каква степен България, българското население се е заразило с този мек хазарт. Само че, както се оказа, последните данни, които излизат, данните даже май са прекалено оптимистични. Смисъл, оказа се по-ужасяваща картинката. Да, подценени се оказаха. Днеска Национална лотария и New Games публикуваха данните си. Допреди не можеха да се видят в търговския регистър. Бяха замазани отчетите. Сканираните копия. Имаше, разбира се, различни източници. Аз, примерно, използвам Amadeus, имаше българските тези справочни като APIS, DAXI и така нататък. Там числата бяха значително по-малко. Днес Националната лотария пусна годишните финансови отчети, най-сетне без да са замазани цифричките вътре. Да. И в смисъл, изненадата е, че нали, само тези две компании правят 1,5 милиарда. Да кажем... 1,5 милиарда за... За годишно, за 2018. За 2018, да. 2019 не отчета. 2018, да. Това и ще стиха и колегите от Капитал. Показвайте, колеги, да. Слушам. Те просто показаха данните. Ако видите там как са се развивали във времето, примерно Национална лотария, 2014 има 10 милиона. А сега са, ако не бъркам, към 800 милиона... 800 милиона оборот за година. Да, годишния оборот за 2018. Всички, които коментираха темата, включително и техните бивши съдружници, сега врагове, братя Найденови, тяхната оценка беше примерно 600 милиона. Сега, какво прави това спрямо вашите изчисления за мястото, на което е България по... директно хазартна зависимост и зараза. Начинът, по който го изчислявахме, беше спрямо брутния вътрешен продукт. Тоест, нали, тъй като различните държави имат, както разбирате, знаем огромни разлики в брутните си вътрешни продукти заради население и богатство, така да го кажа, защото една, примерно, Германия, хазартната, годишния оборот на хазарта е за 2018, 13 милиарда и 10 милиона. Е, да, но населението е над 80 милиона, а пък брутният вътрешен продукт... Да, 3 трилиона и 200 и 300 милиарда. Една Великобритания има 26 милиарда евро, пречислено в евро, при брутен вътрешен продукт 2,5 трилиона. Тоест, не виждате, става дума за съвсем други размери. И точно, за да имаме някаква обективност, така правим опит да се преизчисли брутен вътрешен продукт на глава от населението. И там, по старите данни, които имахме, те, нали, сега според мен числото се доближи до 4 милиарда, при старите 3 милиарда и 200 милиона. При старите данни, горе-долу 3% от брутния вътрешен продукт се... така да го кажем, изиграва през лотариите. През лотариите, спортните залагания, игралните зали и така нататък. Което не поставя на кое място? Което, нали, тогава бяхме на трето, сега безспорно ще изпреварим с много Македония. Сега тук трябва да се направи още едно уточнение, че това е сумата
Нали, това е оборота, имайки предвид оборотите, които правят така наречените хазартни оператори в туризма. Значи, това са обикновено хотели с казина и ресторанти и да кажем, може ги видите на турската граница или в Свиленград, или в Златни пясъци, или в Слънчев бряг, в планинските курорти също има. Значи, това е обикновено чужди туристи, български граждани много малко играят, които обикновено идват специално за да играят в България, след като Турция забрани хазарта си, Израел е такъв пример, израелците идват да играят у нас, защото те при тях са забранени. Хазартният туризъм. Да, така наречения, което е различно. Но ако извадим тези, тези обороти, пак, нали, вероятно ще сме втори в Европа. Значи, за сравнение, не говорим за... Кои са първи? Биха били първи? Предполагам, че Малта ще продължи да е първа, защото Малта си има, да, има много чужди големи хазартни оператори, които са регистрирани. Така, че те са регистрирани там, а не че малтийското население играе с такива суми. Играе, нали, но нали, не сме го изчислявали колко. Е така или иначе, това, което нас не касае, са те мащаби. И да сравниме, нали, понеже взехме да сравняваме Англия, Германия. Германия 0,4% от брутния им вътрешен продукт минава като хазартно участие. В Англия е 1% и 1%. Примерно Англия, която смята за една от най-силно играещите нации. От време е особено по спортни залози. Да, и на всичко залагат англичаните, това е известно. Добре, Съединените щати примерно е 0,2-0,3 нещо такова. Японията практически... Тоест, като погледнете такива държави, които са амбициозни икономически, там хазарта е направено всичко възможно да бъде изтласкан, защото се смята, че той разрушава конкурентоспособността на нацията, нали, така, нагласата към... Традиционно известната с така хазартните си пристрастия английска нация или пък както и да го наречем там британска общност. В Британия, нямам пред голямата британска общност, около процент и малко. Процент и 1%. Ние в България над 3%. Как се докарахме до тук, господин Безлов? Според мен началото е 90-те години, когато, ако си спомнете, беше експлозията на бингозалите. Тоест нямаше никаква регулация практически. Да, да, да. Беше позволено, нали, всеки да отваря бингозали, независимо дали в изоставени в киносалони, където затварях кината. Има една песен по текст на мой приятел Иван Ненков там за кината, които се превърнаха в бингозали, да, и така. Да. От тогава. Да, тогава имаше тая вълна на бингозали. Тогава, между другото, едно от нещата, които се случва и е показателно за целия преход на хазарта, са примерно Тото 1. Тото 1 практически държавата някакси се договаря с частния хазартен оператор Еврофутбол. Няма Еврофутбол, има Тото 1. Сега аргумента на братя Найденови е, че Тото 1 не е имало никакъв шанс да оцелее, защото при тях нямало коефициенти. И да, ама какъв е проблема да направиш коефициенти? Да, окей, няма са толкова гениални, колкото са вашите. Техните, да, но нали, хубаво, смисъл, ще си наймеш някой там английски, испански оператор. Нали, не е такава драма. Видяхме след това Тотото как, нали, гръцки, такой ли не искаш да прави информационната система на Тотото. Спомняме си там. То всъщност Тото 1 не изчезна ли въобще? Тото изчезна 1, но Тото 2 остана. Тотализатор, да. Между другото, за да си представите мащаба, сега като казваме 1,5 милиарда, да си представите мащаба на държавния тотализатор, държавната ния хазартен оператор, той за същата 2018 година 161 милиона. Спрямо 1 милиард. Или 1,5 милиарда. 9 да. Към 1. Да. Така че имайте предвид, че 2012, когато е прият закона, в който се допуска лотарията, частните лотари, е нула. Те билетчетата бяха нула. Ето нямаш още билетчета тогава. Мислите ми, да, нямате в онзи момент, въобще го нямате този сегмент.
Чакайте сега, 2013-та или 2014-та? 2014-та е първата година всъщност. Да, 10 милиона има национална тези. Сонзи прословута промяна на закона, да. Която се оказа, че някакси са пропуснали да впишат, че се облагат и този тип моментни лотарии. Да, сега интерпретацията ни сега, всички интерпретираме постфактум, защото е удобно, е, че всъщност това е национална, така да го наречеме, началния капитал на частната лотария. Те е 30 милиона, които е трябвало да плати. Тоест оставени са да захлебят, за да встъпят на пазара. Значи аз, това е конспиративната теория, аз мисля, че случая, нали, ако говорим за Георги Кадиев, който е всъщност носител, по-скоро не го съобразяват, но това е моя, как кажем, оптимистична интерпретация спрямо него. Не, възможно и така да е. Само, че има тук нещо друго любопитно, и то нещо, което прокуратурата изнесе. Сега, тези данни, разбира се, трябва да се доказва до съда, обаче е много важно, защото прокуратурата заяви, че господин Божков е плащал за Държавната комисия по хазарта да отстрани конкуренцията. Впрочем, вместо да преразказвам, имаме там едно кратичко видео от 40-50 секунди. Поснете го, колеги, изявлението на прокуратурата по този повод. По отношение на обвиняемия Божков е повдигнато обвинение за ръководене на организирана престъпна група в периода от 2014 година на територията на цялата страна. Организираната престъпна група е създадена с корисна цел, както и с цел да извършва престъпления принуда, изнудване, длъжностни престъпления, подкупи, пране на пари. Събрани са доказателства, че обвиняемият Божков е предлагал дар, парична сума, всеки ден в размер на 10 000 лева на длъжностно лице от Комисията по хазарта, която от своя страна да внася за разглеждане в Комисията предложения за отнемане на лицензии на конкурентни дружества. 10 000 лева на ден, за да може Комисията да отстранява конкуренцията, евентуално която би се появила или която я има. Това прави 3 милиона и 650 хиляди лева на година, ако се броят и почивните. Не знам на работни ли ги е смятал господин Божков. Пак казвам, това нещо трябва да се доказва в съда. Но тук имаме очевиден чадър. Върху дейността е разрастването на... Значи, когато възникна темата за отчетите, лично аз няколко пъти съм коментирал още 2018-та. Когато, да, 2018, когато имаше данни за 2016 и 2017, тогава, нали, беше същата ситуация под същия начин изглеждаха. Нали, все пак комисията по хазарта би трябвало да регулира изключително, как да кажем, строго и брутално, и не знам каква друга дума да използвам, нали, насякъде по света, нали, хазарта е изключително строго тежко регулиран. Да. Нали, ние, не знам колко години, нямате елементарни публични данни. Сега вътре какво има, как се отчита печалба и така нататък, е ясно. Това не е за просто смъртни, но дори най-прости такива неща ги нямаше. Нали, темата за ролята на комисията, нали, седи сигурно от самото възникване. Не знам, 93-та ли възниква, 90 и коя година възниква. Периодично виждахме всякакви такива обикновено полицейски служители, които бяха и разни такива особени политически лица. Сега, вероятно, ще се сетите за Гошо Тъпото. Нали, да, Гошо Зона е прякор, да. Но, нали, нямам предвид тази одиозна фигура. Тази фигура. Не имам предвид, нали, си се гледате, нали, примерно шефове на кабинета на министър на вътрешните работи. Имате всякакви такива хора, нали? Чакайте, един момент. В тази комисия, нали, освен нейният председател, който, доколкото знам, се назначава от Министерството на финансите или лично от министъра, там трябваше да има представители на всякакви органи. Трябваше да има и на данъчни, трябваше да има, да, на ДАНС включително. По закон, да. Така е. Сега някои така започнаха да поставят тези въпроси. Те хора, какво са правили? Не знам какви ще са отговорите. Би трябвало, нали, да видяхме, имаше 8 арестувани. Аз не знам
от тези 8 има ли от членове на комисията или са просто, нали, хора, които са от администрацията? Не разбрахме, доколкото изтече информация. Не, не, нямам предвид председателя. Mm-hmm. Нямам предвид. Председател е бивши председател, но имам предвид на идея, които са в този колективен орган. Нали? Говорим, че е колективен орган, нали? И сега ще го променяме в едноличен. Така че там има много загадки. Но, вижте, аз някакси не... Миналото е важно, справедливостта е важна. Но да, от моя гледна... е важно и каква част от тези пари, които не са платени, биха могли да бъдат събрани. Обаче по-важното е друго, и то е вие мене там вървите. А от тук нататък какво трябва да правим, за да не се превръща наистина хазарта, дори този мекия хазарт, който вие пишете, се оказа не по-малко опасен, отколкото другия, за да не се превръща хазарта в зараза. Да, всъщност въпросът е, нали... Нали, да нормализираме това, което знаеме каква е нормата, нали, коментираме колко играем другите държави, знаем, можем лесно да видим колко се рекламира, колко процент от населението участва. Аз си направих усилието, нали, наши стари данни разгледах. 2010-2011 сме питали, играете ли? И ми направи впечатление, че горе-долу, сега играе горе-долу две трети, айде по-малко. Към 60% от населението играят. Да, сега с различна интензивност. Тогава... В смисъл, като казвате, играят, включвате вътре и тези билетчета, нали? Да, билетчета имам предвид, играят в зали, по интернет, в... А процента спорт... на билетчета колко е сред тях? Имате ли данни? Сега се надявам да имаме. Ние сме пуснали едно ново изследване. За съжаление, ще ни пропастят изследвания сега. Не е смешно. Съжалявам за труда ви, обаче по всичко изглежда, че май 90% беше, от играещите хора са точно от националната моментната лотария. Това, което ми направи впечатление, че тогава в 2011-та някъде около 40% от населението играят. Ага. За 10 години са добавени 20. По-малко 10, всъщност. И всъщност това, което... Данните за 2018, значи за 7-8 години. Да, това, което така прави впечатление, е интензивността. Значи аз това, последните числа, действително са впечатляващи по отношение на интензивността. Ако така направим една груба такава метафора, за да погледнем. Значи, представете си практически това, което са... Защото половината от играещите са пенсионери. Нали? Това означава, че... Половината? Половината горе-долу, да. Сега, имайте преди, че, нали, популацията на възрастта на сега е много ясно голяма. Да, да, тъй, ако вземем това, нали, горе-долу... Дето се вика, повишаването на пенсиите за 3-4 години, те всъщност са го раздали, са си го раздали като лотария. Така. Дълга тема. В смисъл говорим, тая най-засегнатите групи, други не са, нали? В смисъл... Трябва да приключим с първата част на предаването. Може би буквално с едно-две изречение. Какво би трябвало да предприемем като общество? И властите съответно. Сега... Не ви карам да кажете, че най-правилният подход е непременно този внесен законопроект, но все пак, какви стъпки трябва да се предприемат? В каква посока? Значи, този законопроект стига да е добре премислен така, от гледна точка на така, ненарушаване на някакви европейски и конституционни рамки на страната. Може да бъде няма една... нарушение, но това друга тема. Може да бъде една първа стъпка за, като ограничаване, защото най-малкото нали, държавния оператор се приема, че ще разпределя за някакви социални каузи. Нямам предвид само спорт. И няма да се разпространява навсякъде, както сега. Да се надяваме, че, нали, един от големите проблеми е действително това разпространение, което е започва от място, където в случай пенсионерите си получават пенсиите и стига до бакалията, дето си харчи пенсията. Въпрос е, първо, нали, това масово разпространение и липсата на бариери. Значи, нормалните държави се опитват, нали, да направят бариери срещу този тип
да ги наречем изкушения. Дали ще е алкохол, дали ще са цигари, дали ще са хазарт. И се опитват, ние сме направили всичко възможно да няма бъде. Хайде да направим ние като нормалните държави. Предлагам Тихомир Везлов, беше мой гост, старши анализатор от Центъра за изследване на демокрацията по темата как мекият хазарт завладя България. Кратко прекъсване и продължаваме с втората част за това дали има опасност за лева и за валутния борд или излишна паника.